Schengen Music Production. Добре бе, колега. За 3 литра овена най-бързия. 3000 кубика. Али, Бербера, Германия. Schengen Music Production. A kaja gilisie aliske specijalno. Azbur Germania, yaşa Ali. Niman gafte duka jima akale romenge. Ajde puskaj. Ile skoro bebe. O Ali bare dumo kako 3 litra 3000 kubika. Trojka 3000 kubika. 3 litra. Schengen Music Production. Yaşa me prale se Alice. Yaşa barbale Ali. Les korobem 300 kubika. Turbo diesel 3000 kubika. 3 litra. Aman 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 aman. O Ali, 3 вълк, 1 единак. Най-мощния в Азбург, Германия. Леле гила баба. Иле скоро бебе 333 литра. Няма кой да го бие. Магистрала 270. Спри микрофона. Казва Али Бербера, най-добрия в Германия. Шара Николе, нашия старене. И който иска да си покаже, да идва при Али Ромалено на Ибаро. Да залагаме Бегила баба. Яша е Али, яша ме пралеске. Але, чаки басте гелде. Жив и здрав Али. Schengen Music Production.